Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един мой ден. Днес е събота, вече стана около 10 часа, което значи, че е малко по-късно започвам влога, но няма значение. Сега първото нещо, което искам да направя е да се сложа очилата. Само че в момента те са много мръсни, затова сега трябва да отида и да си взема кърпичката, защото е от татъка, не знам защо е от татъка. И може би ще взема и една мокра кърпичка. Сега ще ви покажа, които са специално за очила. Така, приятели, взех кърпичката, вече отворих, но тези кърпички са от Lidl, продават се в кутийка по 54 броя. Те стават за компютър, за екрани, въобще всякакви екрани, ако са мръсни, за очила. За какво се сетите някакво такова по-специфично нещо. И чистят много хубаво. Ето сега ще ви покажа. Не знам вие как виждате, но чисти се и са много удобни, защото са малки и се пренасят лесно. И си ги ползвам. Даже на училище понякога се взимам. Аз по принцип съм заредена с много неща за чистене на очила, защото моите очила се цапат много често. Много. Просто до обяд са леш. Но да, сега ще ви покажа. Имам едно спрейче, ако го намеря, чакайте. Се справя. Сега ще го намеря да ви го покажа. И него, той е такова от GM този път, но просто го пръскате на кърпичка, такава, как се казва. Кърпичката ви за очила, да кажем, и си го пръскате на нея и после си чистите очилата, просто не трябва да се втишва, защото е някаква химия. Така пишеше. Затова просто си го слагате на кърпичката, хващате си кърпичката и така и просто си чистите очилата. И също става, но аз бих предпочела с тези мокри кърпички, защото е по-лесно. А пък това, кой ще се го носи в чантата? Трябва ти кърпичка, много работи да се правят. Но, да, така. След това чистене огромно на очила, искам да ви покажа какво се взех от един магазин за материали. Общо взето всеки материали, слънчоглед, някои ще го знаят, които са от Варна, други не. Но да, започвам. Това е турбичката. И сега отваряме. Не са много неща, но може би ще се направя някаква като, не знам, мисля да направя някакъв подарък, някакво подаръче. Но да, започваме с този филц. Просто се влюбих в цвета и е много мек и е такъв много лесно. Не е много дебел. Ето вижте колко е тънък и е много хубав. Може няма да го използвам целия, но е много хубав. И ще се го ползвам за някакви други неща. Лепящи се розички. Защо да не? Нали? Свети Валентин идва. И взех си една боя, кафява боя. Ето тази на акрилик. Тези бои са много хубави. Аз имам много от тях. Не много, но имам от тях. Ползвала съм ги. Правила съм си картини с тях. Даже на едно стъкло. Залепих сложих бои от тези на акрилик и ги залепих с нещо друго, мисля, че хартия. Отлепих го и стана много красива картина. Бих ви я показала, само че не знам къде е, защото го правих много отдавна. Ако я намеря някога, ще ви я покажа. Едно лепило C200, за да просто да имам. Защото аз имах едно, то нещо стана, засъхна, не знам какво стана и не мога да го използвам. И аз повечето неща съм ги отваряла. Ето тези клечки, има още, просто мога сега да ви ги покажа. Чакайте. Те бяха наредени супер хубаво и сега просто съм ги отворила и изглеждат по този начин. Да излагам и другите, ето ги. И с тези неща трябва да измислим нещо, което да направим, което да е на тема Свети Валентин. Може би ще направим някакво като картичка, само че с тези клечки и ще има някакво послание. Нещо такова ми се върти в главата, но не мога да ви кажа дали ще стане по този начин или ще стане по съвсем различен начин. Но това ще правя сега
защото просто няма какво да правя. И после може би ще си довърша картината, защото трябва да се упражнявам, защото искам да влизам в музикалното училище с рисуване. И затова искам да... Не знам, просто искам да ме приемат, затова ще трябва да рисувам днес. И да, сега. Така да започвам. Първо ще трябва да измислим какво да правим. Затова ще ви повдигна малко, за да може да виждате какво правя аз. Даже още. Ето така. И ще виждате какво правя аз тук пред мен. Така, първо мисля да взема да направя основата на моята картичка. Може би няма да я завърша сега. Просто сега искам да си направя как ще изглежда точно. А пък после ще видим, може би след обед ще правя истинското нещо и ще го сглобявам, но... Да, сега, идеята ми, искам да се я представите. Вие сега ще видите каква е. Но да, правим ето така една, как да кажа, не мога да го обясня, но сега ще видите какво имам предвид. Ето така ще си направя някаква ето такава форма. Даже още ще сложа, за да... Да, ето така да кажем. След това ще отрежа, ще го залепя това, ще изрежа от филца и ще го сложа отгоре. После ще сложа тези розички, ще ги заредя на филца. Ще отсветя задната част на тези с кафяво. А тук отгоре върху филца, представете си, ще сложа един лист сърце, имам картон по-твърд, и ще напиша послание за някой. Така, приятели, стана обяд и решихме да ходим в една галерия, защото има изложба, така че ще ви взема с мен. Така, приятели, вече се облякох, сега ще ви покажа с ето тези дънки, които са от Zara. И този свичер, който е също от Zara. Това е много сладък, аз се го ползвам много, защото това не е най-любимия. Такова загорно, не е много любим. Сега само ще трябва да си оправя косата и съм готова. И така, приятели, след дълга и изморителна разходка, вече съм си вкъщи. Честно казано, не съм говорила когато бяхме навън, просто съм снимала някакви кадри, които след малко ще ви покажа. Общо взето излязохме, отидохме до галерията, разгледахме те там на 3 етажа, много картини, много красиви картини. След това излязохме, отидохме до една сладкарница, Неро се казва. Може би много от вас я знаят, други пък не. Но да, там пихме по чай, изядохме по една тартичка и после се разходихме и отидохме да си вземем лалета, защото искам да се направя една снимка, защото преди, като бях малка, имам снимка по това време с лалета и сега исках да създам, когато съм голяма и да си имаме някакво растение вкъщи, някакво цвете вкъщи и сега ще си я потопя във вазичка и ще си сложа лалета тук. Сега ще ви ги покажа. Ето тези 3 лалета. Това лале е къдрево лале и още не е цъфнало, но е много красиво. Имаме едно розово и едно, което също още не е цъфнало много, което е жълто. Много са красиви. Така. И сега ще си ги сложа тук до мене на бюрото. И да, това е за сега. Ще видим какво ще правим сега. Може би сега, тъй като сутринта ви казах, че ми е мръсна косата. Ето. Мисля да се изкъпя и ще ви покажа. Взех си нов шампуан, който също ще ви покажа и ще ви кажа дали е хубав.
И така, приятели, вече е 6 часа. Малко закъснях с сменето на коса, но се оправях. И сега дойде време да вляза да си измия косата. И ще ви покажа с какво ще измия. Сега ще пробвам нов вид шампуани. И ще ви покажа след това дали съм доволна или не. Моята коса приспада към мазните коси. Дали се вижда. Но да, и затова взех тази серия на Дим с този шампуан и на същата серия балсам за коса. Ще ги изпробвам и ще ви кажа след това дали работят. И така, приятели, готова ми е косата. Стана нещо между къдрава и рошава коса, но това не стана само с шампуана, въпреки че шампуана работи невероятно. Мека ми е косата, много приятна като допир и ми хареса как измива, хубаво измива, прави пяна. И също използвах и един спрей на балея за къдрава коса. Аз нямам къдрава коса, но реших да го пробвам, който е с морска сол. И ползвах и пяната за коса на балея или на Оверде, не мога да ви кажа, но да, много красиво останаха, поне на мен много ми харесва. Така че това е за сега, ще се видим после. И така, приятели, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал този влог и ще се видим следващия път. Чао!